Никой смартфон производител не е в кой знае колко добро финансово състояние. Може би без Apple, Samsung и Huawei. Окей, добавяме към тях и китайците от Xiaomi, те също къртат мивки в Индия и Китай, а ако имаш дял на тези два пазара, друго не ти трябва. Да се върнем на темата обаче. Почти никой смартфон производител не е в кой знае колко добро финансово състояние и LG са един доста добър пример. Продажбите са слаби, нямат флагман, който да е завладял сърцата на феновете наскоро и компанията губи пари. До сега. Или поне така се надяваме да бъде. Казвам се Николай Великов и това е новият флагман на LG G6. Видеото е заснето със съдействието на партньорите ни от bossbg.com. От тях може да закупите този или друг смартфон, както и всякаква бяла или черна техника. И така, да се завърнем към главния герой тук – LG G6. Накратко, LG G6 е всичко това, което компанията трябваше да направи още през 2014 година. И ако трябва да го опишем накратко, то е, изберете си една дума, семпъл, изчистен, минималистичен или дори консервативен. От една страна LG G6 няма нищо излишно, от друга има всичко важно, а от трета и вероятно най-важна, LG слагат край на експериментите. А експериментите бяха много. Спомнете си LG G3 през 2014 година. Готин, но пластмасов. G4 през 2015 година пък отново имаше пластмасов гръб, но с опция да си сложите кожено гръбче, с което беше доста по-добре. G5 през 2016 година се здоби с метален гръб, но и с някакво пластмасово покритие отгоре, което уж трябваше да скрие антените на гърба на смартфона, за да го направи по-красив, но ефектът беше обратния. И понеже това му беше малко, на G5 се падна и честа да се здобие с най-злополучния експеримент на LG – модулния дизайн. Всичко това вече е в миналото и LG G6 има стъклен гръб, като повечето съвременни и модерни флагмани на пазара. Изглежда блестящо. А изглежда блестящо, защото LG са слушали много внимателно какво искат потребителите и просто са им го дали. Звучи простичко и наистина е простичко. В началото на презентацията по представянето на G6, LG показаха видео с запис на това, кое най-често искат потребителите. Желанията им са съвсем нормални. Голям екран, компактен размер, който да паса в ръката, водоустойчивост, издържливост и добра камера. Може и да не повярвате, но LG G6 наистина е всичко това. Нека да почнем с дисплея и да го отбележим като първи важен акцент в LG G6. Става въпрос за 5,7 инчов Full Vision Quad HD Plus IPS LCD дисплей и отново последният да затвори вратата. Резолюцията е 1440 на 2880 пиксела, очевидно в съотношение на страните 2 към 1 или ако предпочитате 18 към 9. Италианският кинематограф Виторио Стораро, който няма никаква роднинска връзка с нашите Тони Стораро, Фиги Стораро и разбира се Сидислав, споделя, че 2 към 1 съотношението на страните на дисплея е възможно най-доброто по принцип, идва от латинската univisium и означава уникална визия. Освен това, новият Full Vision дисплей на LG G6 поддържа и два супер модерни при телевизорите стандарта. При гледане на видео това са HDR10 и Dolby Vision, като LG G6 е първият в света смартфон, чийто дисплей поддържа Dolby Vision, което е браво. Браво LG. Тук има много маркетинг и поне за сега малко ползи. На теория, поддръжката на HDR10 означава, че дисплеят на G6 може да покаже 10 битов цвят за всеки от цветовете на RGB пиксела, което прави общо 1 милиард цвята. А наличието на Dolby Vision осигурява 12 битова поддръжка на всеки от цветовете на RGB пиксела или общо почти 69 милиарда цвята. Всичко това означава повече, по-ярки и по-наситени цветове. Освен на тема цветове, HDR10 и Dolby Vision стандартите се отличават и с по-добра осветеност. HDR10 на теория поддържа до 4000 нита, реално се използват 1000, а Dolby Vision достига до 10 000 нита, като реално се използват около 4000 нита. Това, заедно с по-богатите цветове, трябва да говори колко по-добър е дисплеят на LG G6. Естествено обаче, ако гледате видео, което е заснето в един от тези два стандарта. Звучи чак страшно яко и наистина ще бъде, но някога. Защото поне за момента това е по-скоро маркетинг, отколкото самото виждане на всички тези цветове, контраст, яркост и други.
Направих си труда да огледам какво точно HDR10 и Dolby Vision съдържание има в мрежата в момента и какво може да се гледа. Оказа се, че има няколко източника на HDR10 съдържание: Netflix, Amazon Prime Video и YouTube. Dolby Vision пък също се поддържа от няколко стриминг услуги: Voodoo, Netflix и Amazon Video. Можете да гледате по-модерното и с по-добро качество видео на телевизора си, ако, разбира се, той е достатъчно готин и достатъчно скъп, за да поддържа HDR10 и Dolby Vision. От смартфона обаче не може, не и в момента. Най-вероятно, още тази година ще бъде разрешен стрима в HDR10 и Dolby Vision и към мобилни устройства, но в момента не може. И след като го разрешат, не забравяйте, че и самото видео трябва да е заснето в един от двата стандарта. Изобщо, наличието на HDR10 и Dolby Vision стандартите, поне за момента, са по-скоро доказателство за качествата на дисплея, отколкото да носят някаква реална полезност. Всъщност, има едно Dolby Vision видео в смартфона, което е върха на сладоледа, демонстрира бъдещето на цветовете в смартфоните и вероятно наистина ще останете без дъх, докато го гледате, но до там. И така, важното до момента. Първият акцент в LG G6 е Full Vision дисплеят му и той наистина е супер. Преминаваме към втория важен момент – дизайна. LG G6 има минималистичен дизайн, всичко необходимо и нищо излишно. Дисплеят е покрит с Gorilla Glass 3 защитно стъкло, стъклата на трите камери също с Gorilla Glass 3, а гърбът е покрит с Gorilla Glass 5 стъкло. И всичко това се събира в масивната метална рамка отстрани. LG G6 пасва идеално в ръката и буквално внушава здравина и издръжливост. Естествено, дисплеят взема почти цялата лицева част на смартфона, което на практика изпълнява и второто от желанията на потребителите, а именно голям дисплей, но с компактен размер на смартфона, който да пасва в ръката. LG G6 е с размери от 148.9 на 71.9 на 7.9 мм и на практика е по-компактен от миналогодишния LG G5 с размери 149.4 на 73.9 на 73.9 на 7.7 мм. Естествено, това се дължи на тънките рамки от двете страни на дисплея и най-вече на силно изтънените рамки под и над дисплея. Факт е, че също както Galaxy S8, LG G6 е едновременно компактен и с голям дисплей. За разлика от S8 обаче, тук жертви няма. Пръстовият отпечатък отново е на гърба, но е супер удобен и работи безупречно. Няма скенер за ириса на очите, няма лицево разпознаване както S8, но щом имате удобен пръстов отпечатък, не му и трябват. Единствената забележка към LG тук е, че не са се възползвали от опцията на Android Nougat да използват и жестове при сензора за пръстови отпечатък, но вероятно просто държат това да става по техния начин, с бутонче за викане на известията от навигационната лента тук долу. В никой случай не е фатално. Сензорът за пръстовите отпечатъци функционира и като Power On-Off бутон. Нищо ново за LG. Всичко работи както при предишния LG G5. Бутонът просто се натиска и телефонът се заключва. Между другото, имайте предвид, че не е необходимо да натискате бутона, за да отключите смартфона с сензора за отпечатъци. Едно докосване върши прекрасна работа. На дъното е USB Type-C порта за зареждане и синхронизация с компютър и високоговорителят. Звукът през високоговорителят вече не е толкова добър, колкото беше в LG G5, но отдавам това на водоустойчивостта и се примирявам. Меломаните и феновете на LG пък ще се зарадват да научат, че компанията запазва 3,5 мм режа за слушалките тук отгоре. И най-важното, в LG G6 вече няма и следа от експериментите с модулния дизайн в G5. Няма да можете да смените батерията в домашни условия, но пък получавате IP68 рейтинг за защита от прах и вода. И това е третият важен акцент в G6. Иначе казано, можете да говорите с смартфона по дъжда, да се къпете с него, да го давите във ваната, ако искате, и G6 би трябвало да издържи без проблем. Въпреки че не е нещо ексклузивно, това е доста важна екстра за смартфоните в наши дни. Това обаче не е всичко. Една от желаните от потребителите екстри, които LG показаха на видео, или четвърта в нашия списък, бе издръжливостта. Въпреки че не го афишираха кой знае колко много, в официалния сайт на LG пише, че G6 е преминал успешно 14 различни теста от Military Standard 810G стандарта за издръжливост. Написано е с малки букви и не се уточнява кои точно тестове е преминал успешно смартфона, но във всички случаи имаме някакви допълнителни защити тук, което би трябвало да е супер.
Ето един малък, но в същото време изключително елегантен детайл. Full Vision дисплеят на LG G6 е леко заоблен в четирите си краища. Освен, че визуално изглежда страхотно следвайки заоблените краища на смартфона, LG споменава, че това намалява стреса върху дисплея при случайни изпускания. Тоест, LG G6 би трябвало да издържи повече при изпускане. Тепърва и евентуално ще разберем за какво точно става въпрос и колко точно по-издръжлив е LG G6, така че за сега не бързайте с дроп тестовете. До тук изброихме 4 важни момента в LG G6. Това са Full Vision дисплея, дизайна, водоустойчивостта и издържливостта му. Продължаваме с петия и това е камерата. LG G6 унаследява идеята за двете камери от G5, като дори принципът им на работа е същия. Има две 13 мегапикселови камери на гърба, които между другото изобщо не стърчат, което е супер. Едната е с 71 градусов ъгъл на виждане, 1,8 бленда, триосна оптична стабилизация на изображението и Face Detection автофокус. Снимките са страхотни, но това не е изненада. От LG G4 насам, смартфоните на компанията са сред най-добрите камерафони на пазара. Втората камера е с 125 градусов широкоъгълен обектив, бленда 2,4 бленда и такова нещо като автофокус няма. Тук всичко е на фокус. Изключително удобна камера, ако искате да обхванете по-голяма част от пейзаж, природна забележителност или дори по-голяма обща снимка с повече хора. Между другото, тези, които се занимават с недвижими имоти, също биха останали доволни от широкоъгълната камера на G6. Само с една снимка може да снимате почти цяла стая от всеки апартамент, което би им помогнало в по-доброто представяне пред клиентите си и предполага, че ще бъдат по-успешни. За да се възползват максимално от новото съотношение на страните на екрана, 2 към 1, LG са добавили някои нови софтуерни трикчета тук. Най-як според мен е новият режим за снимане с квадратна снимка. Можете да преминете към него от интерфейса на стандартното камера приложение, но си имате и специален шорткът, което е супер. Снимате и долу директно виждате превю на направената снимка. А горе стои визиора на камерата, готов, за да направите още една снимка бързо, ако се налага. Супер готино и квадратните снимки са перфектни за Instagram, а напоследък и за Facebook. Предната камера е 5 мегапикселова, 2,2 бленда и отново е широкоъгълна, този път с 100 градусов ъгъл на виждане. С две думи, LG G6 няма никакъв проблем с това да побере повече неща в един кадър, както с основната, така и с предната камера. След като вече знаете силните страни на LG G6, нека набързо преминем през хардуера и софтуера. Една от причините за недоволство сред гийковете е използването в LG G6 чипсет. Това е миналогодишният Snapdragon 821. Въпреки че не е с най-новия Snapdragon 835 чипсет, това не е проблем. LG G6 е достатъчно мощен, за да не го мислите изобщо. Постиженията му в бенчмарк тестовете са около 140 000 точки в AnTuTu и около 1800 и 4200 точки съответно в Single Core и Multi-Core тестовете на Geekbench 4. На практика всичко хвърчи. LG G6 има 4 ГБ RAM и 32 ГБ вградена памет, като разбира се има и слот за разширяване на паметта с microSD карти. Всъщност, единственото, което не разбирам в LG G6 е защо корейците пускат няколко различни версии на смартфона за различните региони. Корейската версия, например, поддържа и по-доброто Quad DAC аудио, щатската си има безжично зареждане, а за някои пазари има и версии с 64 ГБ вградена памет. Не е ясно защо го правят, но го правят. Заради премахването на модулния дизайн, LG G6 идва и с несменяемата, както казахме в домашни условия, 3300 мАч батерия. Но не се притеснявайте, при необходимост това може да бъде направено в сервис. Поддържа се Quick Charge 3.0 през USB Type-C порта и за 30 минути ще заредите батерията до 50%. Така или иначе G6 издържа между 4 и 5 часа при светлина на дисплея, което означава, че няма да имате никакъв проблем да изкарате цял ден с едно зареждане. Що се отнася до софтуера, LG са ни подготвили няколко приятни изненади. Първо, и лично за мен най-важно, е наличието на двоен тап за активиране и деактивиране на дисплея. Нещо толкова простичко, че чак трябва да направят незаконно пропускането на тази опция в другите смартфони. Всеки, който има смартфон с тази опция, ще се съгласи с мен. Лесно е, бързо е и е пристрастяващо. Можете да поставите до 5 бутона по избор за по-бърз достъп още от заключения екран. Имате опция за промяна на виртуалните Home, Back и Recent Apps бутони в долната част на дисплея, както и да добавите четвърти за извикване на известията, за Q-Slide Mini приложенията на LG и за Capture Plus приложението им. Направено е добре и лесно, също както и при предходните модели на компанията.
LG G6 идва с новата Android 7.0 версия на операционната система и LG UX 6 потребителски интерфейс. Също както при G5, Apps бутонът, или познат още като Apps Drawer бутон, по подразбиране липсва и всички приложения са разположени на началните екрани. На мен лично тази интерпретация ми допада, но ако си искате Apps бутона, можете да го свалите и инсталирате от настройките на смартфона. Новият LG UX 6 интерфейс е съобразен и с новия и издължен Full Vision дисплей на G6. Настройките по подразбиране са разделени на табове, но ако предпочитате визуализацията им като дълъг списък надолу, можете да го направите. А за да разгънете приложенията на целия екран, например, имате специална опция за това в настройките на смартфона. Ако пък инсталирате игра и забравите да я разгънете от споменатото преди малко меню, директно от играта можете да слайднете с пръст от горния край на дисплея, при което ще се появи бутон за бързо превключване на интерфейса на играта в новото съотношение на страните на дисплея. Докато гледате локално видео в смартфона, също има бутон за размеряване на съдържанието. Всъщност, помислено е почти за всичко. Почти, защото в YouTube приложението, например, не видях опция за разгъване на видеята, така че да се възползват от целия екран, както при Galaxy S8, например. Това лесно може да бъде поправено с апдейт, но поне за сега го няма. Съвсем логично всички приложения на LG са оптимизирани и работят супер в новото 2:1 съотношение на страните в G6. Календарът прави два еднакви квадрата и можете да го използвате доста удобно и в пейзажен режим. Двата еднакви квадрата се експлоатират чудесно и при multi-window функционалността. Активацията е като при всяко Nougat устройство. От Recent Apps екрана тапвате на това бутонче и готово. Всъщност можете и директно да задържите с пръст върху желаното приложение и да го преместите в горната половина на екрана. След това, второто приложение автоматично ще заеме долната половина на екрана. Излизането от multi-window функционалността е просто като издърпате разделителя на приложенията до изглед само на едно приложение. Готино е и бързото превключване към предходното приложение с двоен тап на Recent Apps бутона. Бързо е, лесно е, значи е удобно. LG G6, разбира се, идва и с новия Google Assistant, гласов асистент на Google. На практика това е Google Now, но вече е още по-добър и може да работи с гласови команди. На всичко отгоре следи и хронологията на разговора, което е чудесно. Hi. Hi. How can I help? What's the weather outside? In Sofia, it's 17 degrees and sunny. Today, it'll be partly cloudy, with a forecasted high of 20 and a low of 5. Okay, Google. What's the weather in Moscow? Currently in Moscow, it's 9 degrees and mostly cloudy. It'll be cloudy, with a forecasted high of 11 and a low of 4. Do I need an umbrella? No, rain is not expected today in Moscow. The forecast is 11 degrees and cloudy. Това е то, LG G6. Корейците играят на сигурно през 2017 година и G6 си е направо консервативен на фона на предишните им експерименти. Бидейки такъв обаче, той изпълнява 5 от най-важните желания на потребителите. Има страхотен и голям дисплей, невероятен и семпъл дизайн, който е изключително удобен в ръката, водоустойчив е, би трябвало да е по-издръжлив в някаква степен от останалите смартфони на пазара и има страхотни камери. На практика, единственото, което ще реши дали LG G6 ще бъде успешен на пазара, е цената му. Това е от нас. Както винаги, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ни в YouTube, коментирайте какво мислите вие по темата и го споделете с приятели. Не забравяйте да ни последвате и в Facebook и в Twitter. Бъдете позитивни, помнете, че винаги след дъжд идва слънце и че все някога ще се оправим.